Поздравя ти за двубоя. Благодаря. Много важна победа над нашия градски съперник. Мисля, че играхме второто по време особено доста добре. Верея също ни затрудниха, имаха и греда, така още едно-две положения. Но мисля, че ние сме по-добрият отбор. Днеска отново го показахме и сме на трето място, напълно заслужено. Ранния гол до каква степен повлия това да се успокоите по-нататък и да спечелите без особени проблеми? Ранният гол винаги е добре, както в предния двубой вкарахме ранен гол, така и днес и успяхме да контролираме двубоя. Предстои мач с Ботев. Очакванията? Очакванията са ми да победиме, тъй като те също са ни така един от... Те и Левски се явяват като основните ни претенденти. Очаквам да дойде доста публика в събота, да стане един добър мач, да зарадваме хората и да победим. Как виждаш борбата за третото място, именно което в момента е Берое? Оспорвана, тъй като сме близки, с близки точки и с Левски и Ботев Пловдив. Мисля, че и трите отбора са доста добри, но ние сме най-добри от трите отбора. Мерси.